Биологичното земеделие и селския туризъм «Път към дълголетие» е 10-тият реализиран проект на професионална гимназия по селско стопанство град Чирпан със съдействието и финансовата подкрепа на Европейския съюз по секторна програма Леонардо да Винчи. За успешният финал заслуга имат и двете партниращи организации Мостконсулт Италия и Община Чирпан. Основните цели на проекта са свързани с усъвършенстване на професионалните умения и компетенции на учениците в областта на биоземеделието и неговото съчетаване с селския туризъм, черпейки опит от водеща страна в това отношение, каквато е Италия. С мобилността се цели учениците да получат знания и умения за биологичното земеделие и неговото съчетаване с селския туризъм, да умеят да приготвят и предлагат типични за селския бит храни и напитки, да съставят различни видове менюта, да използват екологично чисти продукти при приготвяне на типични ястия и напитки, да посрещат, настаняват и обслужват гости в селска къща, да рекламират храни и напитки, да участват в производство на продукция по биологичен път. Ползвателите са 20 ученици, момичета и момчета от специалностите селски туризъм, малък и среден бизнес, механизация на селското стопанство и растителна защита и агрохимия. Подборът на участниците в транснационалната практика се осъществи през месеците октомври и ноември 2012 година по следните критерии: професионални знания и компетенции, умения за работа в екип, комуникативни способности. Учениците преминаха педагогическа, културна и езикова подготовка. Крайното класиране на бенефициентите се извърши след провеждане на устен и писмен изпит по английски език. Но да започнем от начало. Първата ни визита бе в земеделска ферма в Корта Кастелето, в която се отглеждат зеленчуци по биологичен път. Запознахме се с начините на реализиране на продукцията, с сертифицирането и помощта, която държавата оказва на фермерите. С голям интерес положихме грижи за отглежданите в оранжериите култури, като проведохме борба с вредителите и подхранихме растенията. На следващия ден посетихме фермата Фатория Пикола, съществуваща от 35 години. Собствениците обработват земята, отглеждат животни, предлагат селски туризъм с различни атракции. Любезните домакини ни разведоха иземението и имахме възможност да видим как се отглеждат животни в условия близки до естествената им среда. Участвахме в основните дейности, свързани с посрещането и настаняването на гостите. С удоволствие приготвихме домашни сладки от царвично брашно.
света на италианската кухня ни въведоха шеф Марко и шеф Енрико в Де Филипе Арона, които ни представиха рецепти на италиански ястия. Нашата задача бе да подредим маса за коктейл, рожден ден или друг празник. Майсторихме италиански салати, торти, сладки и спагети с сос от биологични зеленчуци. С удоволствие дегустирахме сътворените специалитети. Изслушахме и лекции за използването на биопродукти от растителен и животински произход и тяхната роля за опазване здравето на хората. Собствениците на фатория Делточе се занимават с отглеждането на пчелни кошери, от които добиват 7 вида мед. Научихме много за работливите насекоми, каква е йерархията в кошера, фазите им на развитие. Участвахме при пакетирането на екологично чист мед и при приготвянето на различни храни и напитки, съдържащи този безценен дар на природата. Тази ферма се намира в живописен район и предлага лятно училище за деца. Целта е те от най-ранна възраст да се научат на отговорност към природата, да я опознаят, ценят и опазват. Практиката ни продължи в Каза де Олио, ферма екохотел, разположена в живописното италианско село Монпероне. Собствениците предлагат на гостите си отдих чрез селски туризъм. От тях научихме как се планира и организира престоя и свободното време на туристите. Изнесена ни бе лекция, свързана с основните правила при отглеждане на животни в екоферма. Практическите ни дейности включваха
участие в отглеждането на биолозия и овощни насаждения, грижи за животните, живеещи в среда, близка до естествената, приготвяне и сервиране на типични италиански ястия, посрещане и обслужване на гостите на имението. Имахме щастието да приготвим храната, аранжираме залата, посрещнем и обслужим гостите на италианско сватбено тържество. Лекторката Барбара, специалист по маркетинг, ни запозна с обвързване на маркетинга на биологичните хранителни продукти с маркетинга на селския туризъм. Разделени на групи, ние подготвихме маркетингова стратегия и рекламни материали. В края на практиката, преди отпътуването за България, италианският партньор организира състезание, на което представихме свои презентации. Обогатихме познанията си за историята, бита и културата на Италия, разглеждайки различни забележителности, музеи, катедрали. Посетихме курортните градчета Арона и Стреза, по крайбрежието на езерото Лаго Манджоре. Бяхме впечатлени от красивият парк на един от най-скъпите хотели в света. Направихме разходка с корабче и разгледахме невероятно красивия остров Бела. Останахме очаровани от замъка на фамилията Боромей с уникални паметници, екзотични животни и неповторими цветни градини около него. Милано – красив италиански град с много символи, Миланската скала, катедралата Дуомо, замъкът Кастело Сфорцеско, художествената галерия. Фамилията Сфорца са били меценати. В
В техния замък е живял и Леонардо да Винчи, град с неповторим архитектурен стил, диктуващ световните модни тенденции. Цялостното ни участие в практиката по проекта валидирахме с ценни документи, отразяващи степента на усвоените знания, умения и компетенции, удостоверение за владеене на ниво по английски език, за проведена културна и педагогическа подготовка, сертификат от Моск Консулт и документ Европас Мобилност.